Колеги, предстоящата дискусия се очертава като доста интересна. Повдигнаха се значими въпроси, като този за правилата, по които Висшия адвокатски съвет следва да реализира това свое ново конституционно правомощие. Нека чуем и презентацията на доктор Атанас Славов и след това ще минем към широка дискусия. Благодаря. Ако предното ми изказване беше малко по-емоционално, като пряк участник в някакви процеси, сега се опитам да се върна към по-академичната си битност. Индивидуалната конституционна жалба, за да стигнем до нейния смисъл, трябва да видим как всъщност самата идея за конституционно правосъдие се развива. Ако в началото това е просто идеята, че върховното право на Конституцията трябва да бъде защитено от конюнктурни политически мнозинства. И трябва да се брани висшето право, висшата норма, което, разбира се, като теза може да има чисто нормативистичен прочит и много често в европейския модел на конституционно правосъдие този нормативистичен прочит доминира, за съжаление. То от този първоначален момент е минал почти век. И през този един век всъщност виждаме, че конституционното правосъдие има много повече функции от това да съблюдава върховенството на Конституцията, като в иерархията на правната система, върховен източник и така нататък. Кои са тези нови функции, които има конституционното правосъдие? Според един от американските конституционалисти и философи на правото Дворкин, функцията на конституционното правосъдие, на конституционните съдилища е да правят морален прочит на Конституцията. Морален прочит. Не нормативистичен, не позитивистичен, а морален прочит на Конституцията в съответствие с демократичните ценности, които са доминиращи в една политическа общност на свободните и равни граждани. Тоест, имаме много солидна крачка напред от една чисто формалистична представа за конституционното правосъдие, отстранява противоречията в правната система, балансира институциите, отстранява колизиите, към това конституционното правосъдие да налага, да е ангажирано с налагането на демократични принципи и ценности. Тоест, морала, политическия морал влиза в играта и то много силно. И това особено силно се забелязва след Втората световна война. На второ място, друга много важна концепция. Конституционните съдилища, според Джон Роуз, са публичния разум на нацията. Публичния разум на нацията. Не просто една група високообразовани елитарни хора се събират и решават според Конституцията, вероятно и според собствените си пристрастия, определени казуси, а те трябва да изявят публичния разум на нацията. Това означава отново да са ангажирани с базисните ценности на обществото. Друга концепция. Концепцията за дуалистична конституционна демокрация, в която се разграничава висшето право на Конституцията от обикновеното право, което приема парламента, т.е. от обикновеното законодателство, и второто ниво на разграничение между учредителната воля на народа и конюнктурната воля на променящите се политически мнозинства. Това е начинът, по който Брус Акерман описва идеята за конституционно правосъдие. И още една теория има. Тя е по-минималистка от гледна точка на смисъла на конституционното правосъдие, а именно, че основната цел е да отстранява пречките пред демократичното политическо представителство. Джон Харт и Лай. Не да налага висши ценности, не да налага демократични ценности, а да отстранява пречките пред демократичното политическо представителство, така че именно представителната институция е тази, която да прави политика, а не едни съдии, които не отговарят пред никого. И в цялото това развитие през последните 100 години всъщност на теорията за конституционното правосъдие се появява и взема все по-централно място идеята и ангажимента на конституционните юрисдикции с правата на човека. Тоест, от първоначално формалистичен, позитивистичен прочит на конституционното правосъдие, стигаме до един много силно ценностно натоварен прочит,
морален прочит на Конституцията, в който централна функция имат правата на човека. Тогава вече става някакси невъзможно да имаме конституционно правосъдие, което да не е ангажирано с защитата на правата на човека. Тогава става възможна индивидуалната конституционна жалба в европейския модел на конституционно правосъдие. Дори такива традиционно слаби, бих казал, конституционни трибунали, като да речем Конституционния съвет на Франция, който осъществява като цяло предварителен контрол, с последните промени в Френската конституция придобива правото и на последващ контрол в случаите, когато закон нарушава правата и свободите на гражданите. Тоест, това е една цяла еволюция, която ние се правим 25 години, че някакси не нас засяга. И колкото повече се правим, че не нас засяга, или че Конституционният съд ще се задръсти от множеството жалби, или някакви други технически съображения и тактически имаме, всъщност какво се получава? Получава се едно претоварване на друг един важен съд, Страсбург, Съда по правата на човека, защото гражданите, които не успяват да постигнат защита на базисните си права тук, нашата правна система, разбира се, отиват в Страсбург и печелят дела. Вярно, със закъснение понякога, 4, 5, 6 години, но това се получава и България всяка година плаща милиони обезщетения по такива жалби. Когато се дебатираше още преди 10 години, активно се дебатираше темата за индивидуалната конституционна жалба, тя беше мислена и през призмата всъщност на създаване на един допълнителен национален гарант всъщност за базисните, за основните права на личността, преди да се стига до Страсбург. Друг е въпросът обаче, и това е въпрос, който е въпрос не само към Конституционния съд сам по себе си, а е въпрос и към нас като хора, ангажирани с преподаване на право, с практикуване на право. Ако се въведе индивидуална конституционна жалба, обаче логиката на мислене на нашите съдии или на нашите практикуващи юристи остане преди всичко позитивистична, преди всичко нормативистична, ами няма да има желания ефект. Ако четем част от решенията на Конституционния съд, ще видим, че позитивизма владее умовете на мнозинството от конституционните съдии. Само се връщам към едно решение, всъщност две решения от последните години. Помните ли си двете дела, свързани с депутатския имунитет на господин Пеевски? Първо конкретното дело по конкретния казус и след това тълкователното решение. Ами там с така доста юридически силогизми, които буквално извиха Конституцията до голяма степен, успяха конституционните съдии да защитят депутатския имунитет на господин Пеевски и той да се върне обратно като депутат. Сега, ако това е нивото на нашия Конституционен съд, слава Богу, има и позитивни примери, то дори да въведем индивидуална конституционна жалба, ефектът може да е най-малкото спорен. Друг случай. Цялата материя е свързана с отношението към близкото минало, към тоталитарното минало. Последователното мислене на конституционните съдии в няколко поредни състава е, че, например, лустрацията като институт за решаване на част от наследството на близкото минало, лустрацията е конституционно недопустима. Нарушава принципа на върховенство на правовата държава и така нататък. Принципа на равенство. Всички останали конституционни съдилища обаче в източна Централна Европа, които се сблъскаха с темата за лустрацията, с проблема за лустрацията, взеха точно обратната позиция. Те казаха, много е важно за една нова демокрация да гарантира лоялността към демократичните принципи и ценности на своите най-висши служители. Затова лустрацията е допустима като временна мярка в преходния период. Има дела пред Страсбург съда, който също е допуснал и е защитил лустрационните текстове, но като нашия Конституционен съд
продължително във времето, вече 25 години, където имаше опит за някаква лустрация, той отменяше като противоречаше на принципа на правовата държава и равенството на всички граждани пред закон. Друга поредица от решения, свързани с конституционната реформа на съдебната власт. От това злополучно решение 3 от 2003 година до поредица следващи решения, където конституционните съдии някак си не успяха да надскочат ограниченията на онова първо решение. И то не успяха да надскочат това първо решение, може би защото мислят правото в един твърде формалистичен порядък. Да не говорим, че онова решение си беше поръчково, кой каквото ще да говори. Там, като се проследи историята на онова решение, виждаме какво седи зад него. Едно от последните решения от преди 2 месеца, решението на Конституционния съд по трите въпроса на референдума за намаляването броя на народните представители, за прекия избор на полицейските началници и за електронното гласуване. Като го прочетете това решение и виждате, че там особено се забелязва дефицита на добра конституционна теория в решението. Тоест правят се изводи, които трудно от конституционна гледна точка могат да бъдат направени. Отделно, че липсва познаване изобщо там на инструментите на пряката демокрация в техния съвременен смисъл. Тоест, да, аз съм фен на индивидуалната конституционна жалба. Да, аз считам, че трябва да бъде въведена. Че колкото повече различни канали имаме до Конституционния съд, толкова по-добре за нас като граждани. И в същото време, ако това е нивото на нашия Конституционен съд, не съм убеден в позитивния, крайния позитивен ефект на този инструмент. Сега, все пак, какво би се случило, ако въведем индивидуална конституционна жалба? Тук колегите много подробно и изчерпателно представиха цялата материя и сравнително правно и от гледна точка на филтрите, които са необходими, но аз ще посоча няколко позитивни ефекта, които ще са на практика безспорни. На първо място, ако имаме индивидуална конституционна жалба, съда като институция ще стане много по-публичен и ще се отвори към гражданите. Ангажира ли се с цялата тая проблематика, той няма как да остане на 5-я етаж сградата на Министерския съвет. Няма как. Няма как дори аз да се затруднявам да изброя членовете на Конституционния съд всичките. Част от тях мога, не съм убеден, че ще ги докарам 12. Това нещо в една конституционна демокрация на практика показва много нисък авторитет на институцията. На второ място, индивидуалната конституционна жалба ще издигне авторитета на самия съд, публичния авторитет на тази институция. Защото гражданите ще припознават в този орган наистина защитник на техните права. Онзи орган, който ще може като с финалната си дума да възстанови нарушената справедливост. За всички е ясно, че има особено чувство за несправедливост в нашето общество. На следващо място ще се укрепи институционалната независимост на съда. Съда в момента е една много семпла институция. Говоря като бюджет, говоря като служители, които работят не за самите съдии. Ако има индивидуални конституционни жалби към всеки съдия, тогава ще трябва да работят специални референти, добре подготвени, много добре подготвени юристи, които наистина да извършват селекцията, да подготвят важни части от аргументацията на съда. Тоест, съвсем различна институция бихме имали тогава. Най-вероятно ще се наложи Конституционния съд да се раздели на състави, за да може да се справи с нарасналата тежест. И още един позитивен ефект. Със сигурност тогава бихме имали един много по-публичен и включващ процес на номиниране и избиране на конституционните съдии. Нещо, което в момента не се случва. И само да си спомням преди няколко години казуса с
избраната съдия Марковска, който беше решен извън законово, всъщност. Извън законово. Тоест, след като филтрите ни на политическата система не работят и допускат подобен тип казуси да се случват, означава, че проблема не е само в Конституционния съд, неговото конструиране и така нататък, проблема е системен. Проблема е и в парламента, който номинира и избира конституционни съдии не по заслуги, не защото са доказани професионалисти, а по много по-различни критерии. Проблема понякога е в президентството, което също не винаги назначава онези конституционни съдии, които са доказани в обществото като безспорни авторитети или най-малкото достатъчно забележими авторитети. И това отваряне на Конституционния съд към гражданите в крайна сметка ще е един страничен, но много важен позитивен ефект от въвеждането на индивидуална конституционна жалба. И няколко думи все пак по конкретната тема, която започнахме за правомощието на Висшия адвокатски съвет. Ако бъде развито адекватно това правомощие, всъщност ще имаме възможност адвокатурата да се включи в процеса на развитие и модернизиране на правото. Адвокатурата по правило е много по-отворена за промените, много бих казал, либерална, отколкото е съдебната система. Адвокатите са тези, които се ангажират често пъти с непопулярни каузи, с казуси свързани с права на човека, дори когато цялото общество понякога защитава другата позиция. Тоест, това ще е един много важен, това, което на английски се казва инсентив или стимул за развитие на правната система, ако Висшия адвокатски съвет си върши добре работата. Защото не става дума просто за едно формалистично обобщаване на някаква практика и изпращането и като искане до Конституционния съд. Да не говорим, че част от колегите в адвокатурата водят дела и пред международни юрисдикции. Имат практика в Страсбург, в Люксембург и така нататък. Тоест много по-динамично, много по-гъвкаво, много по-живо отношение често пъти към проблемите на правото и правната система и, разбира се, защитата правата на гражданите. Може би ще спра с моята презентация до тук, за да можем в дискусия да поговорим още. Благодаря.